На море в Гърция с електричка. Ще стигнем ли? Тръгваме от София към Гърция с 93% заряд. В дъжд, с пукана гума. Това обаче не ни попречи и продължаваме към първата ни спирка – Кулата. Пристигайки на 38% се опитахме да заредим на фришопа от българската страна, но станцията се беше бъгнала и не успяхме. За щастие, на 1 минута има още 2 станции на Електрип. Сложихме колата да се зареди и отидохме да хапнем. Зареждането отне около 40 минути до 95%, като се оказа безплатно. А тук искам да вметна факта, че заредихме безплатно не защото станцията беше такава, а защото фанахме кампания за безплатно първо зареждане. За всички онези любители на тостерите, да, по-евтино е. Просто следете кампаниите в приложенията. Продължаваме към Полихроно и нямаше как да пропуснем задръстването в Солун. С 38% пристигаме и отиваме в Афитос за вечеря и разходка, докато се зарежда колата. А за още такива видеа ни последвай!